И отново има на фитнес. Емрата е под нас. Ей, къде е пеката? Ей, къде е пеката? Аз си ти... Добре, тъй като съм знам дали се връщаме в играта, трябва да ядем. И какво е да е един човек, който иска да качи килограми? Ориз, месо, капама. Като кажем, че съм мръсен турчи. Като се замисля, цял живот съм ял сандвичи, което не е добре всъщност. What the fuck? Какво става тук? Добре, за хората сега, които са любопитни, какво аджаба ще ям? Капама, иначе банан, 4 хлебчета, че да има въглехидрати все пак. Буркан, корнишонки и малко вода. Точно взето, ако имаше сандвичи, ще да се направи 7-8 сандвичи и да ги изгрутам. Няма. Да подкараме белия кошмар. Сивия кошмар. Дами и господа, това е българския Батман. Малко е черен, ама нормално. От рогача самия. Нали шок? Да, дойде да пази в България. О, не. Тъмни улици, Ахмед. Благодаря, Славдори, за вашата подкрепа в YouTube. В смисъл, благодаря на вас ям тези сладки дюнери. Опа, клиповете ми са нямали оригиналност. Ай, моля ви са. И когато ми казаха, ей, йо, мен, нямаш оригиналност, знаете ли кой ми казах? Ей, си тук. Да, забравя съм да слушал на котките. Да еба, майка ви, да еба. Да еба вашата оригиналност. Добро утро. Страшно съм гладен и бях без сън може би 30 часа, 31, някъде там. Както и да си е става. И съм яко гладен. И тъй като съм гладен ще папкаме. Му се чуе какво да папкаме. Турска гостба, защото съм турчи. Уапа, сладурчета. Отиваме на море. В смисъл, аз отивам. Той си стои тук. Налети ми. Много просто. И за хората, които питат за какво Тимито стои у нас, той всъщност е хоумлес и няма къща. Маняка живее на третия етаж, буквално от мен. Какво играш, господин Тимур? Какво е това, да, брат? Селянин в Гърция. Два циганина в Гърция. Тъй като не съм идвал до Гърция от пая време, съм забравил как изглежда. Ма как съм можал да забравя тези хубави къщи? Подявалите тези къщи са едни от най-любимите ми. Малки, компактни и са топ. Отивам до туалетна. Къде е туалетна? Кое бе? Кое бе? Да, сто много далеч. Аз водата ще се спека. Да в Гърция сме. И явно целият град се е разбрал баш днеска да идват в Гърция. Днеска е шашовка. Yes. Да скакат сме в фанари, темено. Ей, господин Хакан, да. Как е усещането да се скарвате на място, където всичко е в евро? Много е скъпо. Чувстваме се богати. Да? Шш, гръмза. И за хората, които се чуят къде сме. Добре, другарите. Ще я става. Малкото е при мене.
Камъняци, отивам до някоя бръснарница. Да се обръсна, да се пострижа. Няко слънце се пекна. Ще обувкам 2 пици в Кърджали, Нью-Йорк. И след това ще курвам. Така че бон апетит за мен. Отиваме към място, откъдето ще ме вземат. Май имам лоша новина. Май се изгубих Кърджали. Смей се, носа ми се бели. Добро утро, пеленца. Май ще си остана с русо, знаете ли. Мислих да се прави червено, но като гледам няма да стане. И сега се чуя какво да правя. Са още 7:20. Знаете ли какво? Ще ходим на фитнес. Дай се подготвяме. Ти си колкото пекта, бе. Теба, капеците, деба. Каква луница е това, бе? Загравка с 100 кила. Ако ме кефи как моята загравка е пиара на някои други. За жалост с 120 кг стана само веднъж и то се зорих. Така, маняци, май трябва отново редовно да идвам на фитнес, но това явно ще стане след като взема книжката. Демек след месец. Жълти зъбки и длани грапави, не гепят кабари, гепят хлябани. Нема ги в стомаха, бе, перутките, защото съм сам държавата на проститутките. Колега, помниш ли, в мечти имахме интерес. Немаше го тоя фалш, що с театър. Немаше ни Инстаграм или Пинтерест, а пък Весо още беше рапър. Масите се пускат на където возят ги, явно са обиколен съм от промити мозъци. Достигнал съм до извод, че съм антисоциален, ама нещо в мен ми казва, че съм адски специален. Бейби фейс, кила, гладък фейс, груб характер. Между поколенията аз служа за адаптер. Old school, new school, изкарай си главата от газа. Дай да се върнем в реалността. Бум, motherfucker, бум, бум, събуди се. Не мога да позная всичко в тебе, промени се. Бум, motherfucker, бум, бум, събуди се. Кажеш то лицето си като клон, бояди се. Бум, motherfucker, бум, бум, събуди се. И ти ли вече като всички други изкриви се. Бум, motherfucker, бум, бум, събуди се. Кажеш то лицето си като клон, бояди се. Пар 2, тъмън излезах, Абито дойде. Сега ще тренкаме с Абито още веднъж. Добре, тонака има рожден ден. Ето този въздух, нали се сещате за него? Точно този има рожден ден. И трябва да се подготвим. Вече съм блондинка, бе. И вероятно ще се видим, когато се подготвим. Готови сме. Ако питате как върви купона, той върви добре. Те то доста. Мисля, всички се разбиваме с малка тонконка. С братето в парто. Суколева, брат. Супер. Ерис, суколева. Много суко, брат. Там. Не. В смисъл, аз съм с недорите. Ако дойдете пак, може да разберете, че бър кавалер. Какво да говоря? Какво да кажем? Добре, има концерт. Някакви турци ще идват. Да, то аз съм турши. Така както е, някакви турци ще идват и има концерт. И ще ходим. В смисъл... Как без мен? Само ДПС! ДПС! Derneği yönetim olarak Koşkavak evet, Koşkavak. binlerce Koşkavak. Aleykümselam.
така, сладурчета. Не забравяйте да лайкнете видеото, да ми се абонирате, защото по този начин ме съпортвате. Пуснете камбанката, за да видите кога качвам и кога не качвам по едно и също време. Защото разбихме се и супер яко вчера в Делксън, както и по миналия ден. И сега отивам при Ейонова малко горе там. Сладурчета, в момента сме в комплекс Перпера. Всичко има оборудвано последен модел. Комплекс Перпера, вашето място. О, хамак кейф. Ей, сладуре, тръгнахме към Слънчака, така че... You're listening to Extreme Bass Booster. Нощна смяна с господин Каканов. Снимката, ходим към Тики Бич. Малко да си починем, бе. Айде на балони! Aha, Nikolas, gel kaçma, gel buraya, amına kodum, gel ba, havalanma pelikan gibi gel, gel ba amına kodum, aba ne ме карай да те гоня, ба, чайка. И сега какво помисли, че си избягал от мен, защото се качи там ли? А майка ти ще е, бе, ме гледа да писал, ще те направя на капама тая вечер, пребер се нямаш, от камай. Брат ми, розови. С мимиката се прибираме, после пак. Наргиле ММ. Очакваме ви. Добре, ще кажа две неща. Първо, не знам на кой тая кола, обаче е яко сладка. Другото, не знам кой сезон сме, дали сме лято или нещо друго, ма какъв сезон сме, брат? Дали бе? Не съм спал изобщо. Ей, сега ще легна да го спа за 2-3 часа, за това пак ще стана. Ало, кажи, че съм с скутера в момента. Не. Welcome to Крумовград. Гел, брава. Къде ще бягаш? Къде ще бягаш? Игърхан! Опа! Добре дошли в Крумовград, където нито една улична лампа не свети. Даже колите идват. Няма лампи, маняк. И от кого спестяваме? Ко пестим? Даже колата идва майка му да е. Ох, как му слепи. Карай, поне светлина да има. Айде, още една кола идва. Айде да си направим кефа. Опа, чай да смъкнем да видите всичко. Преди нас БГ рапа беше гей парад. Гърмиме толкова, че трябва правим лайф патат. Батари как по Версаче халат.